И сега, и само сега, Симарински с жълта каска, бели спортни гащета, поема въздух. По-добрият вариант е да тръгнеш на скорост, а не оттам, но Симарински знае всичко и разбира по-много. Виждате как прецизно се включва на М-та скорост. Готови? Старт! Забравих да ви заснима какво ще качва. За драгите зрители да внеса само едно леко уточнение, че това е един лек отвес. И така Симарински, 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 Симарински! Оле, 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 оле! Оле, оле! Дай! Стигни до мотора! Дръж мотора! О! Дай! Докопа го. Драги зрители, ще ви заснема и слизането, защото обикновено то е доста по-атрактивно. Малко ми треперят ръцете от вълнение. Така, Симарински, жълта каска, бели спортни гащета. Черпански, това не е твой мотор, не се притесняй, взехме един друг назаем. Така, леко се хързулва. Това всичко е добре тренирано. Преднамерено хлъзване. Така, потупване на ръцете за кораж, поемане на въздух. И така, затягаме коланите. Симарински! Айде, Симарински! Оле, оле, оле! Оле, оле, оле! Оле, голем! Толкова е бърз, че камерата не мога да го фане. Голем! Ще го катерим пак ще го катерим! И го покатерихме! Как ще се качим до мотора сега? Спри му бензина, че Черпанския вече кръв му капи от газа. Моля те. Така. Виждате един от редките случаи, когато човек и мотор стават едно цяло. Така, леко приплъзване, контролирано приплъзване на задната гума. Качва се от сега и мисля, че сега ще бъде моментът да истината. За ваше сведение, долу има много приятна, леко мокра рекичка. Така, контролирано запалване, една гума, две гуми, три гуми. И това беше всичко. Симарински даде всичко от себе си. Олимпийски и световен шампион. Много съжалявам, че не можах да ви заснема предният кадър. Уникален беше. Победителят отива да поздрави противника си с мощна целувка на майката земя. Айде!